Когато спортът не е само зрелище, а лично преживяване, когато камерата не е на трибуните, а в сърцето на събитието, когато виждаш с очите на участника, тогава идва време за нашата нова рубрика в ефира ни – Нашите кореспонденти. Днес ви представяме кадри от първо лице, директно от терена на Легион Рън 2025. Те са заснети с GoPro камера от нашия най-млад кореспондент Йордан Ангелов. Само на 17 години той не просто присъства, той преживя събитието. Кадрите, които ще видите, не са постановка, това е истински адреналин. Преминаване през скал, лед, стомана. 21 препятствия, 5 км изпитания, един дух. Йордан беше там и сега е тук в нашия ефир, за да ви покаже как изглежда Легион Рън през очите на един истински легионер. Готови ли сте? Следват кадрите без филтър. Само истина и адреналин. Сега виждаме в началото на самата писта. Йордан прескача и вече вижда през себе си и началото на Легион Рън. Другите участници вече, както забелязваме, го чакат. Ето това е началото, старта, драги зрители, виждаме, те започнаха, тръгнаха по трасето. Тук е ходенето по греда за баланс, препятствие. Не изглежда да е много лесно, но Йордан се справя, нашия кореспондент, без никакъв проблем. Това е малката му сестричка Кими. Ето тук виждаме и баща му Александър, който се затрудни, за разлика от сина си. Искате ли помощ да го държим или? Не, добре. Това е Северния парк, където се развива действието. Сега е един малко по-различен тип препятствие, но смятам, че кореспондента ни няма да има проблеми и с него. Както виждате, драги зрители, все пак трябва да има някакъв вид подготовка за това събитие. Изглежда лесно, но със сигурност не е. Тук изглежда камерата е преминала през някоя кална локва. И сега това е, според мен, директно взетото от военните упражнение. Виждате, има и бодлива тел. Трябва да си внимателен. Прави ми добро впечатление, че всички състезатели се изчакват. За пореден път виждаме, че Йордан въобще не е затруднен.
О, колко галантно те си помагат състезателите един на друг. Това е идеята, която седи зад Легион Рън. Няма значение дали ще стигнеш и ще финишираш пръв. Тук е важен отборният дух и това да се научите да си помагате един на друг. И ето виждаме го в действие. Кореспондента си взима глътка въздух, но продължава. Жегата е над 34 градуса в момента. Това също оказва влияние. Но имаше осигурени на доста места, вода и всичко необходимо за участниците, храна. Най-накрая получиха и по една бира. Нашия екип изглежда доста по-чист от другите. Но това са кореспондентите на TVSB. Сега пак имаме упражнение, което е свързано препятствие с баланс. Ето от тази тестата се прави на някакъв екстремист професионален. Въпреки че аз съм екстремният оператор. Всичко мога... И тук смятам, че няма да има затруднения. Йордан. Ама какво направи, не слезе додолу, а? И да. Слезе додолу. Това препятствие е любопитно. Аз не успях да стигна да го разгледам по-подробно. Реално състезателите прескачат. Да, изглежда това е препятствие, което е свързано повече с ловкост. Реално трябва да прескочиш на отсрещната стена и да се хванеш и да преодолееш и нея. Йордан изчаква и другите участници. Да, бе, И успя. Виждаме усмивка на лицето му. Скоро ще стигнат сигурно и до леденото препятствие. Да разхладят. Това е преди леденото препятствие. Това е свързано с умения за катерене. Пак включени са вътре ловкост, баланс, разбира се сила. Ето сега ще видим и една от по-младите участнички. Която изглежда се отказа, но нашия кореспондент е неумолим. Изглежда лесно, но ви гарантирам, че не е така. И да, нямаше никакъв проблем.
Ето го и младото момиче. И тя успя да се справи. И ето едно препятствие, което сме виждали в много други различни формати по телевизиите, в един известен формат игри на волята и във фермата. Това е много разпространено. Тук са умения и сила. Калистениката е нещо, което много може да помогне при преминаването на подобен тип препятствие. Тоест, ходете и тренирайте на лостовете. И разбира се, нашия кореспондент се избира най-трудния маршрут за преминаване. Това е като вид стълба, само не знам дали и самите дръжки, върху които той през цялото време се държи, дали и самите те не се движат, за да затрудняват допълнително. Мисля, че не. Обаче да, застопорени са. Защото има и много хора, които се пускат на Легион Рън, които все пак не са професионални спортисти. И да, Йордан нямаше никакво затруднение също тук. Следва да отбележим все пак, че той е в изключително добра форма, тренира, пускал се е на Витоша 100 и на редица други състезания. Тук виждаме как се изкачва и минава едно от най-трудоемките препятствия. Това е изкачването на стената. Тук е чиста проба сила. Всички, както виждате, си помагат. Малко виждаме повече в този момент кални крака. И сега следва спускането в един прекрасен кален басейн на участниците, но той поне е с хладна вода на тази 35 градусова жега, поне леко да се разхладят. Нищо бе, айде, и без аз си мръсна. Виждаме, че има леки притеснения, леко страх в един от участниците. Но ето, преодоля себе си и се пусна. Айде, Кими! Това изглежда като импровизирана водна парзалка. Леко забавен елемент. В интересна позиция тук е сложил камерата нашия кореспондент. Майко! И ето той стигна до калната, до калния басейн. Сякаш държи в ръка камерата, не е върху тялото му, не мога точно да преценя. Айде, тате! Дай задно! Сега виждаме, че се насочват към поредното предизвикателство. Все още имат сили. Преди малко изкъпвам в него. Да, бе. И да. Тук пак виждаме препятствие, което изисква сила, хитрост, ловкост. Професионалист. Тя е участвал и
кара, да, ама някак. Опа, него. Професионално майко, мила. Той сигурно ще говори ради как голям. 41% от участниците на Легион Рън са жени, т.е. почти изравнено присъствие между мъже и жени. Т.е. препятствията са създадени така, че да могат наистина да бъдат преодолявани както от мъже, така и от нежния пол. Направено е наистина да бъде за всеки човек без значение и моментната му форма. Разбира се, хубаво е всеки да положи някакви усилия, малко подготовка преди да се пусне на подобен тип състезание. Но аз лично там видях и хора на по 50-60 години, за които не представляваха трудност тези препятствия. Както виждаме, Йордан за пореден път, без капка затруднение, даже мисля, че не се е и уморил много, преминава и това препятствие. Тук просто трябва да си една идея по-внимателен, защото изглежда лесно, но можеш да се заплетеш и да предизвикаш една неприятна контузия. Не е нужно да се бърза. Изглежда му беше малко и решил и втори път да мине през препятствието нашия кореспондент. И да, не съм се и съмнявал, успя да стигне до върха на препятствието. Как? Ето, драги зрители, както виждате, едни красиви, хубави кадри, изпратени от нашия кореспондент, веднага попадат в ефира ни, така че ако наблюдавате покрай вас нещо любопитно, някаква интересна ситуация, извадете си телефона, заснемете го, изпратете ни и, разбира се, ние ще го прегледаме и ще го публикуваме. Стига да отговаря и на правилата и условията на СЕМ. Сега виждаме, че сме на финалната права. Освежаващо беше. Те трябва да минат през този транспарант. И накрая ги очаква една студена бира след финала. Имам чувството, че се натрупала тук лека умора вече в Йордан, но нормално. И пресече финала. Ето ги щастливите участници. Ами това беше, драги зрители, от нас, нашите кореспонденти. Изпращайте вашите записи. Аз бях Александър Аврамов. До нови срещи!